Сега тестваме някакъв друг филтър. Трябва да хванем престъпника. И без да се оземе. Ела така. Втори опит. Ко пускаш, бе? Она. Не мога да... Как си измъкна? Аз какво трябва да направя? Добре, пак ще пробваме. Не знам какво трябва да се прави. Разбрах, трябва и това да го взема. Добре, вече знам какво трябва да се прави. Трябва да взема и тея. Добре. Дай отново. Добре, дай отново. Хоп. Не успя да го взема. Ела! Добре. Защо, бе? Последен опит. Сега го хванах. Сега! Так? Не съм се ударил! Докато не го хвана, не спирам. Не им пука. Няма, ще го хвана. Ще го хвана! Но... Хора, не ми се живее. Писва ми! Сега. Бе, най-накрая. Най-накрая хора успяхме.